О, много ми е топло. Дойде лятото. На вас топло ли ви? Искате ли да се освежим? Как? С една лимонада. Как да си я направите? Гледайте! И така, за нашата лимонада ще са ни необходими 2 лимона, прясно измита ментичка, мед, но аз ще сложа сироп от агаве, тъй като моят приятел е на режим и не трябва да яде сладко, лед и вода. Слагаме си ментичката в съда, в който ще приготвяме съответно лимонадата. При мен е една дълга стъклена каничка. Сега лимоните ги нарязваме и ги стискваме с сокоизтисквачка. Почваме. Така, към получената смес, ето, имаме сок от лимон, не знам колко се вижда, повече се вижда, сок от лимон, ментата и сега... За вас 4 супени лъжици мед, а за мен 2 лъжици агаве, тъй като той е доста сладко. Получената смес я пасираме с пасатора. Така, доливаме вода, слагаме лед и нашата невероятна лимонада е напълно готова. Да ви е сладко!